Днес ще изненадам Габриел, като го заведа на едно събитие на Дисни. Съгласна ли сте така? Да! Дай 5 точки. Здравейте на всички! Днес ще изненадам Габриел, като го заведа на едно събитие на Дисни. Отивам да го взема от детска градина и съм му взела една малка изненадка, за да го подготвя. След това отиваме в центъра, където ще има 3D мапинг на Народния театър. Ще има големи анимационни герои. Мисля, че ще му бъде много забавно. Аз не съм го виждала от една седмица, така че това ще бъде супер повод да прекараме много яко време заедно. Прави луки. Първо спагетите, после сладоледа. Първо сладолед. Няма да ви се пазариш. Няма да ви се пазариш. Първо ще хапнем спагетите. Хайде, че ни чакат анимационните герои. Аз ще правя ламицата с колата. Ей, нищо, мамо, утре ще я вземем. Хайде сега да разрежем макаронките. Я да ги помисля. Мале, аз ще ги изям, ако ти не ги са просто толкова много и са ми вкусни. Аз много обичам такива. Аз няма да ги взема. Ти ще хапнеш малко и аз малко и после ще стане време за сладолед. Да. Съгласен ли си така? Да. Дай 5 точки. Още събитието беше супер, но днес вече е нов ден и имам нов план за действие. Да ви разкажа сега какво следва. Ето тук зад мен има закачалки с дрехи. Отивам в момента да снимам едни неща за Инстаграм. След това взимам Габчо от детска и отиваме на рождения ден на Ема, детенцето на Славена Вътова. Честно казано, още не съм взела подарък, някъде между работните ангажименти, управянето на багаж и всичко останало ще трябва да намеря време естеските палци да успея. Междувременно още един рожден ден се забърка в ежедневието ми, преди да тръгна куриерът ми донесе пратка от Bellbox. Тъй като те празнуват рожден ден и има специална бюти кутия, знаете, те са абонаментни бюти кутии. И излиза много по-бюджетно да си ги поръчате, отколкото ако си взимате по-отделно нещата, които се намират вътре, които между другото са... има страшни находки някога. Я видим какво се крие тук в тази кутия. Ексфолиант тоник на Pixi, този го имам и е готин, но супер, аз обичам да се презапасявам, така че като ми свърши другия, няма да бързам да купувам. Нещо като BB крем. Следващото нещо, мът маски. Блум Бласъм. Ох, как мирише. Много хубаво мирише. И последното нещо е... Хайлайтър! Обичам хайлайтър. Ами, добре хора. Това е за сега. После ще ви разходя до докторската градина, където всъщност ще е рождения ден Нема. И след това с Габриел отпътуваме към Бобоевград, където ще сме за един ден. За оттегляме. След снимките пред централните градски бани, всъщност реших да съчетая полезното с приятното, защото никога не съм влизала вътре. Погледнете каква внушителна сграда, колко е красива. Все пак това е културна забележителност с обществено значение и е важно да знаем и да разглеждаме такива неща, така че малко е срамно, че до сега не съм идвала. Трябва да заведа и Габриел между другото. Това, което разбрах е, че е построена през 1913 година, като преди това на нейно място имало турска баня. Вътре се съхраняват над 120 000 исторически ценности, така че нека да видим какво се крие вътре. Елате. Попитахме каква е тази маса и тук ни обясниха, че
столовете са 12, защото министрите едно време са били 12, а не като сега с министри, с заместници, просто са изпълнявали различни длъжности, няколко вида. Например, Вазов е бил министър на културата и на войната. И така нататък. Общо взето, по-малко хора, повече действие. Така изглежда златният трон на Цария в парламента, в Народното събрание, всъщност. И това, което е смешно, защото ще разкажа смешка, дори си не си снимаме тук, и идва жената, която е, не знам, охрана, и каза, excuse me, нали, забранено снимането, и не помислиха за чужденци. Но всъщност ние сме си българи и всъщност си имаме разрешител. Айде, застанете! Габчи, застани го, ще се с Ани и Ема. Айде! Аз не искам, добре. Отивай да играеш, Ема. А това какво е там табула Словена? Това плъти си картички за всеки един от рождения ден, които са за спомен от рождения ден. Те му виж, ела ти ли покажа. Аха! Оле-ле, какви чорапи с бомбони. Боже, това е много креативно. Жестоко, много. Браво, бе. Тази жена е фурия, организирала е всичко това, погледнете. Вече съм в Сандански и след малко предстои моето четене. Аз ще чета от книгата на Стоянка Мутафова «Добър вечер, столетие мое». След мен бандата на Ламбо продължават в летния театър. Ваня Щерева, Евелин Костова, Дарин Ангелов, кой друг, София Бобчева и дано не пропускам още някой. Те пък ще четат откази от Стефан Данаилов и ще ни припомнят за този също велик човек. Вчера тук е била Мария Лалева. Знаете, казах ви в едно от последните видеа, че чета нейната книга, която супер-супер много ми харесва. А междувременно искам да ви покажа, че от самото събитие има и вестник, арт-годилник. Ето. И аз съм във вестник. Сега ще ви покажа какво пише. Алекс Богданска показва, че четенето е винаги на мод. Тя прегърна идеята, че трябва да помним и да пазим културата, защото народ, който няма памет за миналото, не може да има бъдеще. Именно за това чаровната Александра ще прочете някои от най-любимите си откъси от биографичните книги на Стефан Данаилов и Стоянка Мутафова. Много хубаво са го написали. Хайде сега, тръгваме заедно, за да видим кой ни очаква на площада. Век, който казал, познах я, това е Мутафова. Тя взели си там имотите от дядо си в Цариград? Не знам, казал Пенко. Аз съм и организатор, за пръв път чувам.
Алекс, че свършихме добре работа. Сега си отиваме при нашия Габриел. Отиваме при него, да. Ще го разходим малко в Благоевград. Ще си го видим. И мисля, че супер, супер добра работа свършихме тук в Сандански. Аз много обичам така да оползотворявам времето. Благодаря ви на вас, хора, че ни гледахте през цялото време. Чакай да те покажем и тебе, Ванче. Ето, наредих се и аз тук. Благодаря ви, че бяхте с мен и този път. Благодаря ви, че гледахте, че отделихте от времето си. Ванче, какво ще им пожелавам на тия хубави хора? Свети слънце в очите ни. Ами, да имате слънце, да ви е много хубаво. Добре, с Габриел дойдохме на кино. Кажи здрасти, мамчи. Здрасти. Здравейте, хора, ще им покажеш ли какво си имаш? Много готин скейтборд. Интересното, което искам да ви покажа, е, че ние дойдохме в това кино, което е в Ring Mall. И нали знаете, че седалките се разтягат така. Искам само да видите на мама Алекс, до къде стигат краката. Моите крака излизат извън. И стигат до някакво желязо. И реално и нямам опция да се изпъна хубаво. Или трябва да си сложа краката върху това желязо, което е доста невъзпитано според мен, или трябва да седе така под напрежение, или просто да не използвам удобството на тези седалки, ами да си стоя е така, като на нормална седалка, нали, мамче? Да. Е, това е мъката на високите хора. Нещо искаш ли да кажеш, мамче? Не, пат. Добре, трябва кажи чао на хората. Чао. Пожелай им едно хубаво лято. И това ще е края на нашия влог.